първо да или не, за да изчистим един недоразумения, и вакцинирани ли сте? И да. Към двамата. Да. И двамата сте вакцинирани. Да си представим, че свиквате консултативен съвет по национална сигурност заради пандемията. С какви решения би трябвало да излезе той, господин Радев? Тези решения вече се взеха. Те са в ход, служебното правителство ги изпълнява. Това, което е проблем, наистина, това е изоставането с вакцинацията и това, което казват всички вече специалисти, това, което статистиките дават е, че броят на починалите от COVID е право пропорционален на невакцинираните. Аз не съм съгласен с тази розова картина. Първо, достатъчно да видим броя на починалите и най-вече колко са затруднени болниците, за да се убедим, че не сме излезли от кризата и че тази криза е много тежка и че тя можеше да е много по-лека, ако бяха взети мерки на време. Като се почна от това, че заговорихме щадящи тестове за децата последните дни, вместо през лятото, не подготвихме болниците. Защо накрая изведнъж въведохме този зелен сертификат? Много хора казват, че това е добре, за да принудим онези 80% да се ваксинират, които не са го направили. Аз съм вакциниран. Призовавам всички да се вакцинират. Помогнах на всички висши училища да се вакцинират в началото, когато нямаше ваксини. Но въвеждането на зеления сертификат беше начин с принуда да накараме хората да се вакцинират. Аз не обичам нищо, което е направено с принуда, особено в контекста на последните 7 месеца, когато ми се струва, че принудата започва да изглежда малко заплашително в нашето общество. Какво предлагате вместо зеления сертификат? Аз не мога да предлагам изход от нещо, което е забъркано преди 6 месеца през лятото, когато е изпуснато. Можеше да повикате експерти, които да дадат много по-добри предложения от тези, които аз и вие ще измислим с нашите професии. Да. Вие говорите за образователна криза от пандемията. Вие забравихте ли, че цяла година бяха затворени, нямаха достъп до елементарно образование? В момента най-важното, това е стратегическият проблем за нашето бъдеще. Децата са върнати в училище и продължават да се връщат. Излезте на улицата, питайте първия срещнат гражданин. Справяме ли се с здравната криза? Колкото до сравнението с предишния период, сравнявате този период сега с период, в който още нямаше ваксини. Сравнявате смъртността сега с смъртността в период, в който още нямаше ваксини. Господин Радев, зеления сертификат още веднъж. Да оставим всичко друго, да оставим това, което казах за принудата. Може би не съм прав, може би е полезно да принуждаваме хората. Да се върнем на това как влияе той на икономиката. Точно това ще направим сега. В ситуация, в която цените са вдигнати, икономиката е притисната, сега ще обсъдим колко е зле бизнеса. Им причинихме и това. Напротив, зеленият сертификат даде шанс на икономиката да живее, на обществения, на културния живот в страната. Да могат да функционират. Другият вариант беше пълен локдаун. Вие това ли предпочитахте? Зеленият сертификат, да, не е приятен, но това е свобода на избор.